Той е Александър Стойков, безработен млад човек на 23 години. Единственото, което има до себе си, е болната си майка, няколко верни приятели и общинско жилище в квартал Слатина. От този петък обаче има опасност да остане само с болната си майка и с верните приятели, както се изразява той, заради забавени, но вече извършени плащания. През април от община Слатина му дава 10-дневен срок за доброволно напускане на жилището. Причината – забавил плащането на наеми и имал просрочени комунални сметки. Подава молба за отсрочка и му дават срок от 2 месеца. През това време той започва малко по малко да покрива паричните си задължения, както и здравните осигуровки на майка си. Задълженията си към Топлофикация Стойков обжалва в Софийски районен съд, твърдейки, че от 2006 година, когато се е настанил в този апартамент, не е използвал парно, а само топла вода, защото не е имал радиатори. Сключва споразумение с Софийска вода, съгласно което трябва да изплати задълженията си към дружеството до ноември 2012 година. Но на 27 юли кметът на район Слатина Антоанета Апостолова издава заповед за принудително изземване на общинския апартамент заради неизплащане на консумативни разноски по жилището в продължение на повече от 3 месеца. Датата на изнасянето е този петък. Към 27 юли имах неплатени 2 месечни наема към район Слатина, но веднага след заповедта ги платих, включително и този за август, жалва се Стойков. В Общинска банка обясних, че всяка една бележка, че е заплатен наема и казах в общината ги нямат и казват, че не съм я платил, не е възможно. В техни се отразява системата, че ви е платен наема. Друга е гледната точка обаче на кмета на район Слатина Антоанета Апостолова. Това е обаче след като е издадена заповедта. За нас вече този казус е свършен. Стойков обжалва решението на общината в административен съд София град. За Апостолова обаче това не е основание. Тук вече съдът ще се произнесе дали след като вече имаме издадена заповед и са постъпили такива плащания за наема и това е основание за отмяна. Ние не сме длъжни да плащаме заради нашите наематели. Той дължи към Топлофикация 6000 лева и аз не мога да кажа дали има радиатори или не. Всяка година ми идват на проверка, че нямам радиатори, че не съм си слагал радиатори. Наистина не е при нея договора. При предишния кмет на община Слатина, Орлин Пошев, няма радиатори, записано. Това го има. Към момента на предаване на апартамента господин Стойков със сигурност имал радиатори, защото ние за това... Нямах радиатори, госпожо. Вие може да сте си ги свалили междувременно тези радиатори. Труден е диалогът между данъкоплатеца и общината, когато се търси решението между две коренно различни гледни точки. Още по-труден става, когато данъкоплатецът приеме този диалог като провал за общината. Какво значи провал? Ето това вече младите социалисти. Да, точно това. Точно това. Точно това. И въпреки това, че вие смятате, че аз съм безсърдечна и ние вадим един млад човек, който няма работа, аз ви казвам, че със сигурност тук в този район и тази администрация, нашите юристи, не ме прекъсвате, ако обичате, аз спазвам правилата. Когато правилата за едни се превърнат в последната битка за оцеляване за други, е тежко. Но когато най-страшната, неравната битка, тази за живота, бъде победена от един закон, тогава е страшно. Това е частна общинска собственост и ние сме длъжни да пазим интересите на Столична община, район Слатина, като собственици на този имот. Предполагам, че някой иска да го купи този имот на държавна цена и да не изгони. Излагат някакви изкърпени мотиви, ето някой има интерес да го вземе. И то силно на човек от общината. Така съдбата на едно момче остава изцяло в ръцете на административен съд София град, а оптимизмът на това момче намира място само в мечтите му. Може би защото единствено с тях то може да избяга от действителността, а действителността за него се казва България.